Това е моят град – София. Някога по римско време се наричали града Средец. Името идва от среда. Средоточие, точка в земната повърхност, която свързва други точки, между Европа и Босфора, между изтока и запада. Един европейски град, пълен с посоки и различия. Нищо не сте видели в София, щом не сте й отделили малко време. Жест, на който София отговаря със скритата грация на Гранд Дама. Защото е дама. Хилядолетен град, който може да ви се разкрие, стига да имате търпение. На това място преди 4000 години е било първото неолитно поселище. Един каменен град, роден в подножието на угаснал вулкан. Планината, която от 11 века до днес наричаме Витоша. Женски град, който обича да сменя облика си. Както красавиците захвърлят и сменят балните си рокли, защото добре знаят как да подхванат нещата, което личи при срещата от пръв поглед. Но нека се запознаем. Що за дама е София? Откъде идва името София? От мъдростта изобщо или от Света София, майката на вяра, надежда, любов? Градът, наречен на името на покровителката Света София, е по-древен от старинната църква. Нейните уникални червено-кафяви зидове са оцелели въпреки историческите превратности. Църквата Света София е построена върху основите на няколко по-стари църкви от времето на римския град Сердика. През II век на това място е имало римски театър. През следващите векове са били издигнати последователно няколко храма. По времето на Второто българско царство, 12-14 век, тя придобива статуса на митрополитска църква и дава името си на града – София, което означава мъдрост. Тук прекарвам всяка една цветница. Имам щастието да съм родена и отраснала в центъра на София, на улица Шейново, където хората са добри и мили, от старите кооперации ухае на топло мляко, кестените цъфтят в бели цветове. София е един много красив град. Истинска любовна история с вярност до гроб. Това е и тайната на чара на хилядолетната столица, която просто не е това, което виждаме по улиците и от пръв поглед. На няколко крачки от днешния Министерски съвет се спотайва другата София. Да се вгледаме в нея. Уникални фрески от 10-11 век, 22 драматични фигури на прозорците и едно незабравимо ангелско лице. Едно от уникалните лица на средновековна София. Миналото всъщност никога не е отминало. То е паралелно на днешна София,
като музей на открито в самото сърце на града. Обичам София, обичам България. Гордея се, че София е построена върху една невероятна, необятна архитектура. Софиянци имат възможност да живеят заедно с тази цивилизация, която е съществувала тук. Нашата столица Дама, кръстена на мъдростта, има наистина много лица. Като това на Десислава, съпруга на средновековния местен владетел Севастократор Калоян, изографисана в църквата в Бояна на северния склон на Витоша от неизвестния боянски майстор, наричан българският Джото. Боянската църква е уникална. Влизайки в нея, ние се превръщаме в неми свидетели на духовните измерения, постигнати от българския художник в средата на 13 век. Българското възраждане предхожда епохата на Ренесанса в останалата част на света и Боянската църква е изящното свидетелство за това. Няма туристически справочник или интернет сайт, който да не свързва София с бисера на нейния ренесанс – Боянската църква. Днес цивилизацията е направила своето и китното витошко селце Бояна вече е неделима част от столицата. По-точно най-скъпото предградие приютило в себе си Националния исторически музей. Националният исторически музей на България, който се намира в полите на Витоша, са събрани артефакти, произхождащи от 7-те велики европейски цивилизации, дали изява върху днешните български земи в течение на около 8 хилядолетия. Ще бъдете впечатлени от срещите ви с златната праисторическа цивилизация, първата европейска цивилизация, както и с цивилизацията на древните траки, която изумява света със своите златни съкровища. Тези великолепни произведения се посещават ежегодно от стотици хиляди българи и чужденци. Едните излизат от музея горди от постиженията на своите предци, другите – респектирани от миналото на България.